Здравейте! Аз съм Печенката. Искам да ви кажа нещо много важно. Чакам ви този петък точно тук на паметника на Съветската армия от 18 часа за големия финал на The Official Bulgarian Beatbox Battle. Елате, за да излъчим заедно новия шампион на България за 2015 година. Специален гост Боузи, трикратен шампион на Англия.